Хей, малък, ами ти, как попадна тук в тая кофа от латекс? Колко си маничък? Ето, приближавам се. Сега ще те измъкна спокойно. Изляза си на разходка без мама и татко, а? Не е хубаво толкова малък да излизаш сам. Сега ще ти помогна. Спокойно. Какъв малък още. Сега като поувеличи, изглежда по-едър, по-голям. Иначе е толкова миниатюрен малък на дъното на кофата. Сега ще го спася. Имаш късмет, че те забелязах на време. Не знам колко дълго ще да изкараш тая кофа. Хайде. Отиваме в градината. Искаш ли в градината? Хайде, там ще те оставя.